Здравейте, приятели, днеска ще правим, какво ще правим, Някакъв чалендж. Да, Измислен от нас. да, ето джелибели. Друго кой има? И другото е тук. Да, сега, какво ще Едното е правим? май само с сладки, другото само с Ще ги гаде. смесим. Така. Ето, Тук Нямаме имаме някакси- зелени бомбони. да, ето още. Имаме 4 коли тук, този район. Да, И една зърнена закутска, с която ще смесим колите. и е тук някакъв съотделен чипс, който ще ядем. И ще правим този клип, ще е нещо като влог. Друго, кажде. Да, и ще ги помегле. Хе-хе, пак правим, ще ги помегле. Вай, нещо няма ли вътре, бе? Не, няма. Няма играчка, брат. Не бе, нали там има нещо като на игра? Май не тъгна играта. Какво? Добре. Сега, Тук сипаме ето. така. Нямаме мляко и зато после Никола. Не ми се залуга. Днеска ще трябва да свършим тия. И ще ги свършим. Ай, повече слагай, бе. А не, чакай, нали като... Да. И така ще го ставим на страна. Добре. И нека престъпим Не, бе! Вътре чисто. Как се разва? 100 на 100. Нищо им няма. Добре. На коя? Чакай, ще го ядем цялото, бе. Не дей много, бе! После няма можем с той да направим. Не дей много, бе! Ето се, после няма да не остане той, Цялата бе. трябва, бе. После няма да не остане. После няма да не остане за той. За другите. Генч. Добре. Вай. Как ще го взем той човек? Ама заболя корема като го гледам. От вкусотата му. Аре, покай ти се, гледай. От вкусотата му човек, знаеш как му заболя корема. И второто генч свърши. Така и това беше за тези закуски. Къде беше? Е там. Ако не виждаш. Аз се оля. Браво на теб, е. Добре, те сега ги отделяме. Само да не направим нещо на къжде. На покривката на майка ми, че после ще имам бой. Така. Няма етап се, няма. Тази чаша ви трябва. Тя не беше само така. Сега лъжици. Те Чакай, се лъжи. чакай. Не от които. Големи, нали? Човек, знаеш как? А? Да отидем в другата стая. Ти измисля. Вай! Човек, ти си Айде, много брат. луд. Ти си много луд. Много яко е. Дали? Значи, кубети... Кубети! Уме съм. Кола. И такова чудо. Той каза, че са вкусни. Аз сега го питам сега. На мен харесва. Да. Пусна, чакай. Добре. Така сега той ще пробва. На него много явно не му допадна. Така. Хубаво е, ето някакви обикновени коли, може и Кока-Кола. И някаква така закуска. Покажи ти, бе. Те може да вземат така. това, бе. И ако искате, пробвайте с други закуски. Ама стая е супер. Става. И сега ще преминем Чай да. до после. Довиждане. И здравейте, приятели, отново. Искам да ви кажа едно нещо и то е, че друг клип ще направим той. Долу-горе хареса ми той, което направихме. Долу-горе ми хареса, което направихме и да. Но, какво да направим? Сега ще направим друг клип с джелбелито. Да. Ето тук ще е. Ай, бъба.